Община Пловдив, както и на целия екип на отдел култура за оказаното морално и финансово съдействие по осъществяването на този проект. Благодаря на кураторите Осман Гусинов и Антон Стойков за подбора на авторите в изложбата, на журито професор Магърдичка Сапян, Румен Нечев и Христо Жеков за излъчването на наградените автори. Благодаря на Ирина Градева за усърдния труд по създаването на проекта. Благодаря на всички участници, направили тази изложба възможно. Пожелавам ви пълноценно съпреживяване. Давам думата на Ирина да направи официалното откриване. Аз също благодаря на всички. Към това всички се включват наистина всички. Защото който и да не е включен в това число, просто няма как да стане една цяла проект, цяла изложба. Всеки е важен и всеки е значим, както и в тази експозиция, която ви виждате тук представена на авторите, които са поканени и поканени от кураторите в един момент поканят да пишат формата така или иначе на тази изложба с отворена покана. И освен техните автори, има и много други, които са изненада за нас. И смятам, че форматът на този проект с отворена покана е много добър вариант. Така да откриваме нови творци, да им даваме поле за изява и те да намират своята публика и да бъдат приобщени към това наше голямата ни общност на художниците. По отношение на това какво всъщност може да се види в тази селекция, аз ще бъда кратка, защото ще следва и да се чуят кои са наградените автори. Това, разбира се, създава съспенс в случая. Но това, което мога да кажа, като най-общ поглед на това, че са включени автори, които са много добре познати на публиката, с своите едни от най-силните си неща, с изявите, които те винаги са на ниво, при които ние нямаме никакво съмнение, че автора винаги ще се представи както трябва. По-драматичният момент, който е поне за мен, като зрител, така да преценявам, при авторите, които са от по-отдавнашното поколение, извинете дали за думата отдавнашно няма. В изкуството всичко е само тук и сега. Но определено там има една по-сгъстена, по-наситена атмосфера, по-силен израз. Докато в последствие пък при графиката явно има едни тенденции на отваряне към едни други впечатления, едни други състояния, на влизането на не просто на цвета, но и самото състояние в работите е по-ведро. Даже има така няколко автора, които пък доста определено са насочени към темата за природата и за това, което е вътре в нас. Едно обръщане към себе си, един по-субективен израз. И отделно най-новите автори, които са най-младите, които можем да видим в тази селекция, в тази експозиция, при тях вече има друго. Има вече нещо и още по-различно от това. Какво е точно то с думи е малко преднамерено да се опитвам да го формулирам, но само ще кажа, че проектът е много амбициозно начинание да се направи поглед върху съвременната графика. Разбира се, този проект няма как да изчерпи цялата съвременна графика, която се прави в нашата област в момента. Но благодарение на това, че успяхме да го осъществим за втора година и крайна сметка ще бъде ежегодно, мисля, че първо през годините ще наблюдаваме едно все по-силно и по-голямо развитие на тези неща. И каталога, който ще остане в изложбата, изключително важно се да остане част от историята на културата на Пловдив в момента. И след тези мои думи давам думата на Осман Гусинов и Антон Стойков, които бяха натоварени с задачата, които поеха всъщност задачата да бъдат куратори на тази изложба. Много се радвам, че
И тази година можахме да осъществим тази нова изложба. Събрахме доста хубави неща, много добри автори. И благодаря също и на Антон, той ми съдействаше много добре. И той да каже няколко думи. Благодаря ви. Радвам се, че се видяхте изложбата. Това беше едно предизвикателство, но в същото време голямо удоволствие за нас. Голямо удоволствие и чест. Това, че имахме възможност да бъдем на тази изложба. Тя е доста богата като автори, не само като възраст, но и стил на работа, като съвременен подход и като класически подход. Събрахме автори, които са абсолютно класици в графиката, в българската графика и доста така съвременни, млади излизащи. Мисля, че като цяло изложбата се получи доста добре. Надявам се чуваме добре, може би без микрофон да пробвам. Ще кажа. По-добре. Връщам микрофона. Първо искам да започна с това, че искам от името на отдел култура на община Пловдив и от мое име да пожелая успех на новото ръководство на дружеството на пловдивските художници. Нека мандата ви да е успешен. От наша страна може да разчитате на абсолютна пълна подкрепа. Това е първото. Както съм го правили винаги, с идеята да помагаме дружеството да се развива и да прави все повече хубави неща. Второто нещо е един от дните в живота ми, в който влизам някъде с огромно задоволство за изпълнено обещание, защото си спомням само преди една година, когато дойдох и бях много впечатлен, когато за първи път се развиваше изложбата за съвременна графика. Също тогава обещахме, че тази изложба ще стане регулярна и ето, че тази година тя за първи път е част от културния календар на града и има финансиране от наша страна. И ако тогава бяхме впечатлени, сега може да кажем, че възхитени с идеята, че възхитите е повече от впечатляването. Така че наистина с такова изложба и искам да ви благодаря, че пак ми радвате по един изключителен начин и регулярно ще поправите и за напред, нека тази заявка да си остане и за година и за още по-до година. На добър час на изложбата и бъдете здрави всички и Бог да ви пази. И така следва последната част. От Румен Нечев и Христо Жеков определи следните номинации. Димитрина Вълчинова номинация, Марио Пазел, Димитър Апостолов, Васил Тенев номинирани. И сега вече е ред да обявя всъщност и наградите. Така, тези автори, които ще обявят, те всъщност са определени като награди, а тези, които до сега се чупа името, са номинирани. Те са номинации. И така, първа награда Григор Касапян. Заповядайте. Втора награда Борис Линиц. И трета награда Цветан Стоилков. Благодаря още веднъж на всички, които сте тук. Надявам се, ние всички се надяваме, че в тази експозиция ще намерите това, което лично вас дълбоко ви търси и дълбоко и в изкуството,
Заповядайте.